стегай се, че сме 1-1. Сега си завалил. Не, аз ще ги изгъря с Аз се седя с друго. Аз съм от ляво, ти от дясно. Изгървах се с това ли? Вау! О, не! Убивам човек с снайпер. Да, те се спочина. Отвей го. Само замръзих се. Това ме изгаври. Но как? Много смисъл. Чай малко. Сега се издава. Взема се гранатата. Видяха, не видяха. Един засечен. Сега ще се забрави. Видях този. Оп! Сега ще го изгавра със свето и замърза. Само момент да ме избезукнат. Само малки левелена. Имат базуки. Матч поинт, взема се гранатата. Снайпера! Със снайпера ли? Видяхме. Не, наистина съм много трудно. Ще пробваме. Не е друго. Маля съм чисто българско се рад. Гледай шкафа, че не може да се затвори. Айде! Вич не ме чуваш, какво ти говоря обаче. Чувам те. Ти, сега ще ги бием. Само да няма базуки или снайпер. Да. Май се пак с... Не, той е само един. Но, що има толкова разхвърлени игра? 69%, бе. Май да. Не! Май нямам. Снайпер! Yes! Ще се смърти. Аз съм наясно, че са твои чувството, аз съм ги купила. Пак забравих. Значи, когато трябва да се носа човек и природата, не се носа. Той май се самоуби. Да? Той се самоуби. Не, буквално скочи през прозореца. Това е много сме сега. Той е по-добър. Ама... Ти е по-голям лева. Телефона никога повече Не. Ще го изгърва така. Ето ще изгаври. Не.
Снайпер. Не, быстро. Взема топ. Що ви згадали? Знам. Згадали. Асист. Колко асиста има? Гледам долу. Слизай долу, аз съм горе. И се самоуби. 5-0, айди пътеките. И се самоуби. Емо си сам. Откъде? Отдолу е. А, не, той се качи на... Се качу там. Знам. Как се качи и аз не мога да се обясня. Слизам долу. Винаги аз слизам долу. Не, аз ще съм този път долу. Отивай горе. Мам, взема. Ходим от тласкаме назад. Добре, ами победихме. Хайде ремач. Добре. Къде съм посочил? Не, арената. Тупа е. Добре. Знам. Тук ще е добре това път. Не знам какво да взема. Тук граната е добра наистина, да. Тук. Който и. Това път е трудно на тази. Да, тук тази арената е ужасна. Почнахме его. Ето го е тук. Тук ще го замръза. Оп, граната. Ще го изгаври отзад. Браво. Елемнейт. Аз ти откраднах малко кила, ама... Да. Аз се дража като тебе. Вижте, ти ми крадеш хубави кила. Не, че съм много красива, ама... Така. Сега ще го замръзя. Пръгни се. Асист. Пак ти откраднах кила. Сега ставам още по-добре. Как ти откраднах кила? Нищо, аз не съм като тебе да мрънкам. То как ми гръмна на 50 къв съм емо. Ще го замръзя. Добре. Айде. Пак асист. Нищо е. Покато е.
Найс. GG. Тук си пишат. Това трябва да го запазя. Тепле. Със снайпер, със снайпер. Видите със снайпер. Мамо, как го убих? За любовта. Мамо, как го убих? Матвей. Това е последен път. Айде. Това път аз ще се замакила. Чакай, ще се опитам се. Тук е, при нас е, в нашата зона. Как те снайпна? Откъде те снайпна? Видя ли откъде идва? Да, Точно. ето. Замръзи го. Съм се два пъти. Мамо. Чирам. Ами, хора, това е краят за този клип. Както знаете, тази игра е много известна. Игра е... Да. И такива неща. Много Ръка сърцето ми кажи, какво си купил това в категия? хора, отключихме смок бомбата. И Мале, тук това ще... Мале, аз. Променяме я, слагаме така. И това ще е края за днес. От мен, чао.